Лятото по курортите у нас. За какво трябва да внимаваме? В студиото е професор Тодор Кантарджиев. Здравейте! Здравейте! Малко е дъждовно, но трябва да ни е добро настроението. Така или иначе, лятните почивки предстоят. Много е дъждовно, то по нищо не си предстои, не показва, че предстои лято, но знаете ли сега, като си заговорихме за дъжда, преди да се гмурнем към Черно море, всички тези наводнения, които виждаме, след като се оттегли водата, има ли опасност и риск от зарази? Много хубав въпрос, бе. Те, рисковете от заразите са си от нашите си наводнения при местата, където е наводнението, защото залее ли водата септичните ями, залее ли дворовете, помещенията, мазетата и жилищата на хората, трябва да се внимава за някои неща. Първо, докато се правят спасителните дейности и се гази във вода, трябва много да се внимава всички ранички, които имат хората по кожата, трябва да се третират, дезинфекцират. Това е много важно, защото има опасност от лептоспироза. Лептоспирозата е една инфекция, която прониква от водата, особено вода, която има фекално замърсяване, особено вода, която има замърсяване от ферми, прасета. Имате много животни ферми. Хората в дворовете кокошки, прасета. Ами то държавата, като не се грижи за изхранването и няма никаква земеделска политика, ми хората гледат да си гледат животни и да си гледат градини. Нормално. Някакви мерки допълнителни, които могат да предприемат? Ами разбира се. Много е важно, когато се почистят дворовете и когато работят там доброволци, хора, армия, трябва след това да се прави дезинфекция. Това е много важно. И много важно е да се спазва хигиената, когато се работи в наводнена област. Миенето на ръцете задължително и дезинфекцията преди хранене. И също така много важно е ползването на проверена вода. Защо? Защото наводненията водят до там, винаги водят до проблеми във водоснабдяването, а има ли спиране на водата, в водопроводите попадат фекални води замърсени. И са опасни. Мисля, че в Етрополема такъв проблем с водопровода и в момента там е доставена и допълнително минерална вода за питейни нужди. Разбира се, това трябва да се прави. Хората да знаят три неща. Ако трябва, ще си преваряват водата. Това е много важно. Ако нямат време да си преваряват водата, водата може да се дезинфекцира питейната. Това се прави с капки йод. Или има си таблетки хлор за тая работа. Но най-важното е хигиена и пиене на чиста вода. Хлор, йод и хигиена и дезинфекция на местата, които вече са били заляти. Да се потопим обаче сега в Черно море, защото всякакви сценарии чухме. И то си е наше, едно от най-хубавите морета. Едно от най-сладководните морета. Единственото море, където като плуваш дълго време или си играеш във водата и след това не се чешеш от всички възможни места, защото морето е брахишно, с много ниска соленост. Тоест, вие няма да се притеснявате това лято да плужувате на Черно море, въпреки за какво да се притеснявам, бе? За какво да се притеснявам, като тук от седмици се говорят само неверни неща и се повтарят думи на псевдоспециалисти. Едното е холерата. Вчера излезе едно съобщение в нашата родина, което ще бъде повтаряно, че били доказани подобни на холерата вибриони. Слушайте, в тая държава на пръстите на едната ръка се броиме хората, които сме работили с микроба на холерата. Та затова, ако трябва да питате нещо за холерата, питайте и ще ви кажа. Холерата, това са микроби, които причиняват това заболяване. Вида вибрио холере са 139 серотипа, от които само първия и 139-я образуват холерен токсин. Имат един ген, който образува токсин и като хапнеме, и като сме били яли, защото ако не си ял, холерният вибрион се убива от киселината на стомаха. Но ако си си хапнал хубаво, и си пинал вода с холера, може да се заразиш, тогава този токсин прави така в червата ти, че започваш по 30-40 литра вода да изхвърляш. Mm-hmm. Най-важното е бързо уводняване. Тоест обезводняването вчерашното съобщение, че един от групата, нали, той не холерен, не е О1, ама бил
Ами всеки опитен микробиолог, който е работил с холера, във всяка една наша река може да изолира такива вибриони, които преди 40 години наричахме не наквибриони, не аглутиниращи. Обаче като каже някой такава някаква глупост, който халхабер си няма и като се повтори по 20 електронни многотиражки, и хората започват да се плашат. Никаква опасност с холера няма. Последната епидемия холера в област в Украина, в Одеса. Факът, там, в Одеса да, беше 1970 година. Просто беха изпуснати нещата, защото се допусна замърсена вода да пият хората. Като пият замърсена вода хората, обикновено са продрискват. Не се ли фане на време да бъдат уводнени, пиейки вода с сол или стоейки на системи с солеви разтвори, е опасно. Това е единия мит за холерата. Има ли как обаче по водите на Черно море, ако са замърсени, да дойде да холера стигне, тук? Няма. Дори да не е холера, няма, за салмонела няма. Се говори, черноморската риба, дали има опасност ами да се зарази, ако след това салмонелата, това е ужасно. Поначало, когато има много голям разлив и, както кажа, се отнесат септичните ями, фекални води попадат в в поречията, е възможно увеличаване количеството на салмонелите. Опасна е от салмонелите, от всичките 200 салмонели и повече, са опасни една групичка, малка групичка, казва се салмонела тифи и паратифи. Тифа и паратифа. Това е опасно, трябва да се контролира водата, защото тръгнали тиф, то е сериозно заболяване. И докторите, мислейки за други важни неща, докато разберат, че някой с много висока температура от тиф, може да си влуши състоянието. Тези изследвания, които се правят в момента на водата, достатъчно надежни ли са, за да се спокойни пожелващите? Ами вижте какво много ми хареса репортажа на Резаито във Варна, да ви кажа, колегите си на място и този народ трябва да свикне да уважава труда, всеотдайния труд на тези хора, които като няма епидемична заплаха, обикновено са тормозени, държани с малки заплати и обикновено се правят разчети за икономии. А виждате и коронавирусната пандемия, и виждате епидемичните ситуации, които възникват. Не може без такава система. Всека модерна държава има такава система. Да се доверим, казвате. А така, най-силна е в Съединените щати. Атланта, щата, Джорджия, центъра по контрол на заболяванията. Лошо, че от новите си съюзници нищо хубаво не взимаме. Може пък да се получим, не е... не е ясно, да не бъдем вероятно толкова песимистични. Кажете обаче сега по една друга много важна тема за стептококите, които са в Гърция. 7 малки деца вече починаха на притеснения. Айде да не плашиме майките. Става дума от нова година. Значи това е един от причинителите на варицела. Не. Скарлатина. Скарлатина, ето, бърках се. Докторите се бъркат. Даже един доктор го интервюрат и той вика, проблема, вика, с стрептококите е двустранен, даже многостранен. Си викам, той е само за мас-медии и само за електронни многотиражки. Сега, слушайте, стрептококите са бактериите, които преди 60 години правиха най-големи проблеми и на обществото. Най-честите вътреболнични инфекции, бичовете за общественото здраве, ревматизма и гломерулонефрита. Като се въведоха антибиотиците от 50-те години на миналия век, те рязко намаляха, но сега все още правят някои проблеми. Проблемите са червения вятър, проблемите са гърлобола при децата. 80% от болното гърло при децата са стрептококи. А стрептококовите инфекции могат да са раневи инфекции. Като бях млад национален консултант, значи в първата половина на 90-те години, ме праща министърката в една болница, много проминентна, при един оператор, много проминентен, много голям хирург, забравих му името. Та, значи умира една жена при операция на гърда от стрептококова инфекция. Тая до нея се заразява, умира и тя. И третата вече, като се зарази, и ма пратиха. Колко е заразно сега, като ама то много деца, просто, бе. Даваш пеницилинов антибиотик и ти минава. Стрептококите са насякъде. Смъртните случаи от стрептококи са неправилна употреба на антибиотици, не пеницилинови, скъпи антибиотици.
пеницилиновите антибиотици са те, които като ги даваш и намалява. Я виждате сега и скарлатината намалява в нашата страна. Сега, понякога стрептококите са много сложни, както повечето микроорганизми масово разпространени. Стрептококус пиогене се казва, той гноеродния стрептокок. Бактериофаги, значи вируси по бактериите, могат да му предадат различни вирулентни фактори и той да стане по-инвазивен, смисъл да причинява фасциит, да причинява некротизиращ фасциит при болни пои. Да. Но всичко това се хваща, когато имаш здрава медицина, когато имаш продължаващо обучение на лекарите и лекарите не ги забравят тези неща и четат. Значи 23 страници с какви антибиотици трябва да се лекува българския ясно народ. Ясно е, лечението има как да се предотврати, да не се създава излишна паника, казвате. И Черно море без също паника. Не е опасно. Абе, Черно море се самоочиства. Като започне след 3 дена едно слънце греене, ще си изтрепат всички вируси и бактерии във водата. Много ви благодаря за този разговор и оптимистичен поглед. Успокоихме ситуацията. Надяваме се и всичко да е